съм длъжна да кажа, че нашите специални гости вече са тук. Имате ли търпение или ги изчакате? Имате ли търпение да чуете Соня Немска, Светелина Янева, Анелия Галин? А сега, ами и тук, нека заедно да извикаме и първият наш гост тази вечер. Искате ли? Не ви чувам, искате ли? Този курс.